Киберорганизираните престъпни групи използват изкуствения интелект, който да може да изчислява поведението и нагласите на човешкия индивид. Изкуственият интелект може, както с бързината да отговори на ваш въпрос за конкретен проблем или решение, което вие искате, той така може да направи свръхзвуков бърз анализ на цялата ви персона по отношение на мислене, поведение, начин на изразяване, уязвимости, както и разбира се, някои навици, които могат да бъдат използвани срещу вас. Давам ви пример. Много от потребителите в глобалния свят, глобалния дигитален свят, използват различни платформи за комуникация. Тези платформи задължават на моменти ние да си поставиме снимка или конкретни данни, които данни да могат да споделят нещо конкретно за нас. Изкуственият интелект на базата на тези факти може да изгражда специален протокол, който да бъде имплементиран в едно бъдещо киберпосегателство, като навигира киберпрестъпниците в правилната посока. Или т.е. когато ние получаваме СМС или по почтата конкретен имейл, ние ще получаваме все по-легитимни писма и все по-легитимни съобщения от хора или от институции, на които ние имаме доверие. Или т.е. мога да кажа